за Божествената любов. Този, който обича малко, той дава малко. Който обича повече, дава повече. А който обича много, какво равноценно може да даде? Той дава себе си. Христос е нашата обич, нашата любов. Христос е радостта, истинската светлина, щастието. Христос е нашата надежда. Връзката ни с Христа е обич, любов, възторг, купнеш по Божественото. Христос е всичко. Той е нашата обич, нашата любов. Христовата любов е любов неотнимаема. От нея извира радостта. Радостта е самият Христос. Това е радост, която те превръща в друг човек. Това е една духовна лудост, лудост в Христа. Духовното вино те опиянява като неподправено вино. Както казва Давид, помаза главата ми с елей и чашата ти ме опиянява. Духовното вино е чисто, неподправено, много силно и те опиянява, когато го пиеш. Това божествено опиянение е дар Божий, който се дава на чистите по сърце. Постете колкото можете, правете колкото можете поклони. Извършвайте бдения колкото можете. Само бъдете радостни. Имайте Христовата радост. Това е радостта, която трае вечно, в която има вечно веселие. Това е радостта на Господа, която дава сигурния покой, спокойната наслада и най-сладостното щастие. Все радост на радост, надминаваща всяка радост. Христос желая да пръска радост, да обогатява вярващите в Него с радост. Пожелавам ви да бъде радостта ви пълна. Това е нашата вяра. Натам трябва да вървим. Христос е раят, чеда мой. Какво е раят? Христос е раят. Раят започва от тук. Тези, които още тук, на земята, живеят в Христа, те живеят също като в рая. Така е, както ви казвам. Това е истина, вярно е, повярвайте ми. Нашата работа е да се стремим да намерим някакъв начин да влезем в Христовата светлина, а не да спазваме формално някакви правила. Същността се състои в това да бъдем с Христа. Душата ни да се събуди и да обикне Христа да се освети, да се отдаде на Божествена любов. Така и Той ще ни възлюби. Тогава радостта ни ще бъде неотнимаема. Това най-много желая Христос, да ни изпълва с радост, защото Той е изворът на радостта. Тази радост е дар от Христа. В тази радост ще познаем Христа. Ние не можем да го познаем, ако Той не ни познае. Как го казва Давид? Ако Господ не съзида къщата, напразно ще се трудят строителите й. И ако Господ не опази града, напразно ще бди стражата. Това желая да придобие душата ни. Ако се подготвим подобаващо, благодата ще ни го даде. Не е трудно. Ако придобием благодата, всичко е лесно, радостно и благословено от Бога. Божията благодат непрестанно чука на вратата на душата ни и чака да отворим, за да влезе в жадното ни сърце и да го изпълни. Пълнотата е Христос, Света Богородица, Света Троица. Толкова хубави неща. Когато обичаш дори да живееш на умония, не ти прави впечатление, дори не разбираш, че си на умония. Не виждаш нито автомобили, нито навалица, нито нищо. Живееш в себе си заедно с любимото лице. С него живееш, радваш му се, то те вдъхновява. Нима това не е истина. Представете си вашият възлюбен да е Христос. Христос в ума ти, Христос в сърцето ти. Христос в цялото ти същество. Навсякъде Христос. Христос е животът, изворът на живота, изворът на радостта, изворът на истинската светлина. Той е всичко. Който обича Христа и другите, той живее живота. Живот без Христа е смърт, ад, а не живот. Това е адът, липсата на любов. Животът е Христос, любовта е животът в Христа. Или ще си в живота, или в смъртта. Изборът зависи от теб. Нека имаме една цел – любовта към Христа, към църквата, към ближния. Любовта, благоговението към Бога, купнежът, единението с Христа и църквата – това е земният рай. Любовта към Христа е и любов към ближния и към враговете и към всички. Християнинът милее за всички, желая всички да се спасят, всички да вкусят Божието царство. Това е християнството. Чрез любовта към брата ще успеем да обикнем Бога. Макар и да желаем това, макар да го искаме, макар и да сме достойни, Божията благодат идва чрез брата. Обичайки брата си, обичаме църквата, следователно и Христа. Ние също сме в църквата, следователно, когато обичаме църквата, обичаме и себе си. Едно искам, едно желая, едно купнея, Христе мой, да съм с теб.
Нека обичаме Христа, единствената ни надежда и грижа да бъде Той. Нека обичаме Христа само заради Него самия. Никога заради себе си. Нека ни постави където Той иска. Нека ни даде каквото Той иска. Нека не го обичаме заради даровете Му. Егоистично е да казваме, Христос ще ме настани в някоя хубава обител, която е подготвил. Христос я е и приготвил, в Евангелието се казва, в дома на отца ми има много жилища. Ако да нямаше, щях да ви кажа, отивам да ви приготвя място. И кога ида да ви приготвя място, пак ще дойда и ще ви взема при себе си, за да бъдете и вие, дето съм аз. Правилното е да казваме, Христе мой, нека бъде както желая любовта ти, стига само да живея в твоята любов. Аз горкият какво да ви кажа, много съм слаб. Не съм успял толкова силно да обикна Христа, така да копне душата ми за Него. Чувствам, че съм много назад. Така се чувствам. Не съм стигнал там, където желая, не живея тази любов. Но не се обесърчавам. Доверявам се на Божията любов. Казвам на Христа, зная не съм достоен, прати ме там, където любовта ти желая. Това желая, това искам. В живота си винаги благоговеех пред Тебе. Когато бях тежко болен и щях да замина към небето, не исках да мисля за греховете си. Исках да мисля за любовта на моя Господ, на моя Христос и за вечния живот. Не исках да се страхувам. Исках да отида при Господа и да мисля за Неговата благост, за Неговата любов. Бележка. Когато човек придобие постоянно благодата и живее във възкресението, тогава въобще не мисли за смъртта, защото от сега живее във вечността. За него тукашният живот не означава нищо. 11 години преди кончината си, т.е. през 1980 година, старецът Порфирий умрял. Лекарите установили смъртта, но когато тръгнали да го преобличат и да го подготвят за погребение, той внезапно станал. Първите му думи били «Защо ме върнахте обратно?». Разказвал след това, че по пътя нагоре го срещнал свети архангел Михаил и го попитал «Кой си ти?». «Раб Божий Порфирий, какво искаш?» – попита отново архангелът. «Искам отсрочка за покаяние». И така бил върнат. Въпреки, че жадувал да се пресели във вечния живот, чувствал, че трябва още да помага на другите хора в земния им живот. Но поради смирението си не изразил това пред архангела, защото считал, че помощта към другите е дело на покаянието. И сега, когато приближава краят на живота ми, не чувствам смут, тревога, но си мисля за това как когато се явя на страшния съд и Христос ми каже «Приятелю, как влезе тук, като не си в сватбарска премяна? Ще наведа глава и ще кажа «Постъпи както искаш, Господи мой, нека бъде както любовта ти желае. Знам, че не съм достоен. Прати ме там, където твоята любов желае. Достоен съм за ада. Дори и в ада да ме пратиш, стига ми да съм с теб». Едно единствено нещо искам, едно желая за едно купнея, да съм с теб, където и както ти искаш. Опитвам се да се отдам на любовта и благоговението към Бога. Съзнавам греховността си, но живея с надежда. Лошо е да се отчаиваш, понеже отчаяният човек се огорчава и губи своето усърдие и сила, докато онзи, който се надява, продължава напред. Понеже чувства, че е беден, полага усилия да забогатее. Какво прави бедният? Ако е умен, опитва се да намери начин да забогатее. Въпреки, че се чувствам така безсилен и не съм постигнал това, за което купнея, не се отчаивам. Както ви казах, утешаваме това, че не преставам постоянно да се стремя. Обаче не правя това, което искам. Молете се и за мен. Работата е там, че не мога да обикна съвършено Христа без помощта на Неговата благодат. Христос не оставя да се прояви Неговата любов, ако душата ми не притежава нещо, което да го привлече. И може би на мен ми липсва точно това нещо, затова моля Бога и казвам, Христе мой, много съм безсилен. Единствено ти, чрез твоята благодат, ще успееш да ме удостоиш и аз, като апостол Павел, който се радвал и се хвалил да казвам, и вече не аз живея, а Христос живее в мен. С това се занимавам, опитвам се да намирам начини да обикна Христа. Няма насита тази любов. Колкото повече обичаш Христа, толкова повече си мислиш, че не го обичаш. И купнеш все повече да го обичаш. Обаче, без да усещаш, отиваш все по-нависоко и по-нависоко. Когато Христос влезе в сърцето, животът се променя. Когато намериш Христа, това ти е достатъчно, не желаеш нищо повече, успокояваш се.
ставаш друг човек. Живееш навсякъде, където е Христос, живееш на звездите сред безкрая, на небето с ангелите, с светиите, на земята с хората, растенията, животните, с всички и всичко. Където има любов към Христа, самотата изчезва. Ставаш мирен, радостен, чувстваш пълнота. Нито меланхолия, нито болест, нито кръвно налягане, нито стрес, нито сърдене, нито ад. Христос е във всичките ти мисли, във всичките ти дела. Имаш благодата и можеш да претърпиш всичко за Христа. Можеш дори несправедливо да страдаш, да търпиш неправди за Христа, при това с радост. Както Той е страдал, тъй ти можеш да страдаш несправедливо. Нима си избрал Христа, за да не страдаш. Какво казва апостол Павел? Сега се радвам в страданията си. Това е нашата вяра. Да се пробуди душата, да обикне Христа и да стане свята. Да се отдаде единствено на Божествената любов, по този начин и Той ще я обикне. Когато Христос влезе в сърцето, животът се променя. Христос е всичко. Този, който в себе си живее Христа, живее неща, които са неизразими. Свети и божествени, живее във веселие, това е истина. Има хора, които живеят това, подвижниците на света гора. Непрестанно с трепет шепнат молитвата: Господи Исусе Христе, помилуй ме. Когато Христос влезе в сърцето, страстите изчезват. Не можеш нито да обидиш, нито да намразиш, нито да отмъстиш, нито хиляди други неща. Къде да се намерят ненавист, антипатия, осъждане, егоизъм, тревога, депресия? Господства Христос и купнежът по незалязващата светлина. Този купнеж те кара да чувстваш, че смъртта е мостът, по който ще преминеш за миг, за да продължиш живота в Христа. Тук на земята има едно препятствие, затова е необходима вярата. Това препятствие е тялото. Докато след смъртта вярата отпада, защото тогава виждаш Христа, както виждаш слънцето. Във вечността, разбира се, ще изживяваш всичко това много по-силно. Когато обаче не живееш с Христа, тогава живееш в меланхолия, в печал, в смут, в притеснение. Не живееш правилно. Тогава се появяват и много аномалии в организма. Тялото се разболява. Ендокринните жлези, черният дроб, жлъчката, панкреасът, стомахът. Казва ти, за да си здрав сутрин, трябва да закусиш с мляко, яйце, масло с 2-3 препечени филийки хляб. Обаче ако живееш правилно, ако обичаш Христа, тогава са достатъчни един портокал и една ябълка. Най-целебното лекарство е човек да се отдаде в служение на Христа. Тогава всичко се излекува. Всичко заработва нормално. Божията любов всичко изменя. Всичко преобразува, осветява, поправя, променя, преобразява. Нашата душа ще почувства голяма утеха, когато обикнем Господа. Тогава няма да се занимаваме с ежедневните си и ниски дела. Ще се занимаваме с духовното и възвишеното, ще живеем в духовния свят. Когато живееш в духовния свят, живееш в свят различен, който харесва и за теб, за който купнее душата ти. Но не си безразличен и към ближния. Желаеш и той да намери спасението, светлината, светостта, всички да влязат в църквата. Любовта към Христа няма насита. Христос е най-висшият ни стремеж, най-висшето желание, няма нищо по-висше. На всичко сетивно можем да се наситим, но на Бога не можем да се наситим. Той е всичко. Бог е най-висшето ни желание, никоя друга радост, никоя друга хубост, нищо не може да се сравни с Него. Какво повече от най-висшето? Любовта към Христа е нещо особено. Няма край, няма насита. Дава живот, дава мощ. Дава здраве, дава, дава, дава. И колкото повече дава, толкова повече човек иска да обича. Докато човешката любов може да повреди човека, да го побърка, то когато възлюбим Христа, всяка друга любов отстъпва. Всяка друга любов може да се насити. Христовата любов няма насита, плътската любов има насита. След това може да дойде ревност, негодование, дори да се стигне до убийство. Може да се превърне в омраза, любовта в Христа е неизменна. Светската любов трае малко време и после постепенно изстива, докато божествената любов става все по-силна и по-дълбока. Всяка друга любов може да доведе човека до отчаяние. Божествената любов обаче
ни въздига до сферата на Божественото, дарява ни покой, радост, пълнота. Другите наслади уморяват, а тази е непрестанно неотолима. Това е една ненаситна наслада, която никога никому не умръзва. Това е висшето благо. Човек може да се пресити от всичко, освен от едно. Когато се съедини с Христа, обича и колкото повече обича, толкова повече иска още по-силно да обича. Вижда, че още не се е съединил, не се е отдал на Божията любов. Постоянно е обзет от влечението, желанието, радостта да достигне до най-желаното, до Христа. Постоянно пости, постоянно прави поклони, постоянно се моли, обаче все не е удовлетворен. Не разбира, че вече е достигнал до тази любов, не чувства, че това, което желая, вече го е изпълнило, че го е получил, че го живее. За тази божествена любов, за тази божествена обич, купнеят и жадуват всички аскети. Опияняват се с божественото опьянение, с това божествено опьянение тялото може да остарява, да увяхва, духът обаче се подмладява и разцъфтява. Химните и тропарите на църквата са изпълнени с божествена любов. Чуйте какво се казва в канона на светия апостол Тимотей. Като си въжелал горещо най-висшето желание и си се разтворил в любовта, преминал си към жадувания друг живот, благоприятни, където винаги виждаш своя любим и се насищаш със съзърцаването му. Канон на свети апостол Тимотей, четвърта песен, трети тропар. Съразтворил означава ставаш едно, съединяваш се с възлюбения, а насищаш означава изпълваш се. О, велики слова, събирайте си такива думи, които показват божествената любов, божествената лудост. Не можеш да им се наситиш. Да, любовта към Христа няма насита. Колкото повече го обичаш, толкова повече си мислиш, че не го обичаш и искаш да го обичаш все повече. Същевременно обаче душата ти се изпълва с присъствието му и с неотнимаема радост в Господа. Тогава не искаш нищо от този свят. Нещо подобно пише Ава Исаак Сирин. Радостта, която извира от Бога, е най-силната в този живот и който опита от нея, не само, че не иска да обръща внимание на страстните желания, но дори и собствения си живот или каквото и да било, сетивно нещо не иска да предпочете пред тази радост, ако тя е истинска, а не измамна. Божията любов е по-сладка от временния живот, по-сладка е от медна пита, любовта не изпитва скръб, ако трябва да приеме и най-тежка смърт за обичните й. И на онова сърце, което я е приело, всяка сладост на този свят се струва излишна, понеже нищо друго не може да се сравни с сладостта от познаването на Бога. И в разговори със себе си на блажения Августин четем: «Обичам те, Господи Боже мой, и желая да те обичам винаги и все повече, защото ти наистина си по-сладък от най-хубавия мед, по-хранителен от най-отбрано мляко и по-блестящ от всичката светлина. Затова за мен си по-ценен и от златото, и от среброто, и от скъпоцените камъни. О, любов, която винаги си повече от гореща и никога не изтиваш, изгори ме. Ще те възлюбя, Господи, защото ти пръв ме възлюби. И къде да намеря думи, за да опиша всички примери за твоята велика любов към мен? Украсил си ме още със светлината на лицето си, която си поставил като надпис над входа на сърцето ми. С божествената любов всичко става Христос, превръща се в рай. За божествената любов много хубаво говори канонът на свети Пахомий, който е написан от Теофан. Обзет от гореща любов към безстрастието, отче, изсушил си веществените поводи на страстите Пахомие и окриляван от любовта, си придобил всяко чисто сияние на божество, на божеството всеблажени. Първа песен. Чул си учения на Божията любов от духа и просветен от тях си придобил съвършенство на добродетелите, освобождавайки от страстите душевното си устроение. Пета песен. Уязвен от любовта към владиката, угасил си плътските страсти чрез въздържание, Пахомие, и целия си живот като благовонна жертва си принесъл. Четвърта песен. Ето това е съкровище, много са ценни тези слова. Теофан е велик поет. Бележка.
преподобни Теофан Начертани, 11 октомври, заедно с брат си преподобен Теодор, се подвизавали в лаврата на Свети Сава, пострадали за вярата при иконоборческия император Теофил, преподобни Теофан доживял възстановяването на православната вяра и станал никейски епископ. Заедно с брат си украсили църковното богослужение с множество канони и химни. Съвършенство на добродетелите е любовта към Бога, която е съвършена и абсолютна. Уязвен. Когато душата ни бъде уязвена, когато бъде изяждана от любовта към Бога, тогава заглъхва всяка телесна болка и слабост. Божествената любов побеждава всяка болка и по този начин всяка болка се преобразува и става любов към Христа. Възлюбете Христа и ще ви възлюби и Той. Всички болки ще преминат, ще бъдат победени, ще се преобразуват. Тогава всичко става Христос, всичко става рай. Но за да живеем в рая, трябва да умрем за всичко, да сме като мъртви. Тогава ще живеем истински, ще живеем в рая. Ако не умъртвим ветхия човек в нас, нищо не се получава. Много ми харесва стихотворението на Веритис – «Дружба с Христа». Закупнях да живея в дружба с Христа, горещата му обич да затворя в своята гръд, а гърдите ми са тесни, но отварят се и разширяват, и колкото повече обичат, толкова понасита нямат. Толкова повече не се насищаш, колкото повече пиеш вино, толкова повече ти се пие. Колкото повече се отдаваш на Христовата любов, толкова повече искаш да се отдаваш. Него трябва да обикнем от цялата си душа, с цялото си сърце, с цялата си мощ, с всичката си сила, с целия си разум. Да включим щепсела на сърцето си в Неговата любов, за да се съединим с Него. Това иска Господ, не за себе си, от егоизъм, а заради нас, за да ни дари всичко и радостта и щастието. Поетът е постигнал това, обикнал е Христа и е бил обикнат от Него. Открил е тайната на Божествената любов. Не е трудно, напротив, много е лесно да я открием. Зависи от начина на подготовка, нужен е православен дух. Тази обич, тази любов и това въодушевление те води дори до мъченичество. Кара те да се жертваш без да жалиш нищо. Да не се боиш от нищо, да се осамотяваш надалеч в пещерите и земните пропасти. Тази божествена лудост е имал и свети Йоан Колибар, светията, който ме вдъхнови. Тръгвайки от божествената лудост, светиите и мъчениците не са се колебаяли пред нищо, бързали с радост и въодушевление към мъченията. Който обича малко, той малко и дава. Който обича повече, той дава повече. А който обича много, какво има да даде в замяна? Дава себе си. Заради тази своя любов към Христа, светиите не са усещали болките от мъченията, колкото и жестоки да са били. Спомнете си за тримата момци в пеща. Пейки, славословейки, те се охлаждали сред огнената пещ. Спомнете си за свети Димитър, свети Георги, света Екатерина, света Варвара, света Параскева. Светите 40 мъченици сред замръзналото езеро. Облак свидетели, мъченици, бележка. В гръцки език думата означава и свидетел, и мъченик. Както казва апостол Павел, всички тези свети и мъченици, както тук на земята, така още повече сега на небето, възпяват и славят Господа. Те са в рая и виждат Бога лице с лице. А това е всичко. Как се казва в първата молитва след свето причастие? Нали се казва, които виждат неизказаната красота на Твоето лице? Ето ти рая. Рая човек вечно да вижда Божието лице. Това е по-високо от изгледа на цветята, на екзотичните птици и от ромолящите води, и от розите, и от всички красоти на земята, от всички малки любови. Бележка. Характерен израз на стареца, с който означава онези неща, които макар и да са нравствено неосъдителни, са човешки, земни, плътски и в крайна сметка ни преграждат пътя към истинската Христова любов. Когато обичаш Христа, въпреки слабостите си и съзнанието за тях, чувстваш увереност, че си надмогнал смъртта, защото се намираш в общение с Христовата любов. Върху това се труди и аз, но Бог да ме помилва. Наистина с това се занимавам ден и нощ. Така е, когато обикнеш Христа, желаеш да страдаш за Него.
Нека се молим Бог да ни удостои да видим лицето на Господа още тук на земята. Христос е наш приятел. Нека чувстваме Христа като наш приятел. Той е нашият приятел. Той сам потвърждава това, като казва: «Вие сте ми приятели». Като към приятел да гледаме към Него и да се сближаваме с Него. Падаме ли, грешим ли, с любов и доверие да бързаме към Него, като към свой, не със страх, че ще ни накаже, но с дразновение, което ни дава чувството за приятелство с Него. Да му кажем: «Господи, стори, ако паднах, прости ми», но същевременно да чувстваме, че ни обича, че ни приема нежно с любов и ни прощава. Нека грехът не ни разделя от Христа. Когато вярваме, че ни обича и го обичаме, не се чувстваме чужди и разделени от Него, дори когато грешим. Осигурили сме си любовта Му и както и да се държим, знаем, че ни обича. Ако действително обичаме Христа, няма опасност да изгубим почита си към Него. Тук важи казаното от апостол Павел: «Кой ще ни отлъчи от любовта Божия, скръп ли, притеснение ли или гонение, глад ли или голотия, опасност ли или меч? Защото аз съм уверен, че ни смърт, нито живот, ни ангели, ни власти, ни сили, ни настояще, нито бъдеще, ни височина, ни дълбочина, нито друга някоя твар ще може да ни отлъчи от любовта Божия в Христа Исуса, нашият Господ». Връзката на душата с Бога е висша, уникална връзка, която нищо не може да прекъсне, нито да заплаши, нито да разклати. Евангелието със символични изрази говори за неправедния, че ще се озове там, където е плач и скърцане със зъби. Защото далече от Бога е така. И от трезвените отци на църквата – бележка. Става дума за живеещите в непрестанно трезвение, т.е. внимание и към най-малките движения на ума и душата, като чрез непрестанната молитва не позволяват на душата да приеме злите помисли и внушения, всявани от демоните или пораждани от нашето паднало естество, но се стремят чрез духовни упражнения и занимания да предстоят винаги пред Бога с чист ум и сърце. Мнозина говорят за страха от смъртта и ада. Казват: «Постоянно помни смъртта». Ако се задълбочим върху тези думи, у нас ще се породи страх от вечните мъки. Човекът, опитвайки се да избегне греха, пребивава в тези мисли. За да бъде завладяна душата му от страха за смъртта, ада и дявола. Всяко нещо има своето значение, своето време и съответни обстоятелства. Мисълта за страха е добра за първите стадии. Тя е за начинаещите, за тези, в които все още живее ветхият човек. Начинаещият, който още не се е шлифовал духовно, се въздържа от злото чрез страха. И страхът е необходим, тъй като сме материални ниски хора. Но това е един стадий, една ниска степен в отношението към Божественото. Това е отношение на търговска размяна, за да спечелим рая или да се избавим от ада. Ако добре изследваме това отношение, ще видим, че в него има някаква степен на корист, на изгода. На мен този начин не ми допада. Когато човек напредне и встъпи в Божията любов, за какво му е нужен страхът? Каквото и да върши, върши го от любов и това е много по-ценно. Когато някой е добър от страх пред Бога, а не от обич, това не е толкова ценно. Напредвайки в духовния живот, Евангелието ни дава да разберем, че Христос е радостта, истината, че Христос е раят. Как изразява това евангелист Йоан? В любовта страх няма, но съвършената любов пропъжда страха, защото в страха има мъка. Който се бои, не е съвършен в любовта. Полагайки усилия чрез страха, постепенно встъпваме в Божията любов. Тогава изчезва адът, изчезва страхът, изчезва смъртта. Интересува ни единствено Божията любов. Всичко вършим за тази любов, както женихът за своята невеста. Ако пожелаем да последваме Христа, тогава и този живот е радост, макар и сред трудности. Както казва апостол Павел: «Сега се радвам в страданията си». Това е нашата вяра, натам трябва да се стремим. Не толкова да внимаваме във външните форми, колкото да живеем в единство с Христа. Ако постигнеш това, какво друго искаш? Спечелил си всичко. Живееш в Христа и Той живее в теб. След това всичко е лесно – послушанието, смирението, мирът. Христос е женихът на душата.
От това благоговение към Христа е произлязла книгата «Песен на песните» на премъдрия Соломон. Тази книга развива у нас божествения купнеж, божествената любов, благоговението и трезвението в отношението към небесния жених. Какви чудесни слова, изпълнени с любов, обич, плам, божествен ерос. Изглеждат като човешки, но са божествени. Наранена съм от твоята любов, се казва в един тропар. Бележка. Слава на хвалитните стихири на света Ефимия. Тоест, страдам, измъчвам се, душата ми те желая, иска теб, който си светлината, животът, Бог, моя Господ и моя Бог. Най-вече в песен на песните виждаме Христос като жених. Христос е женихът на нашата душа, а душата ни е Негова невеста, която го следва навсякъде във всичко. И в мъченията, и на Голгота, и в разпятието, но и във възкресението. Когато достигнем до тази любов, Христос ще се всели в нас и ще изпълни душата ни. Постоянно отправяйте поглед нагоре към Христа, сближавайте се с Христа, трудете се с Христа, живейте с Христа, дишайте с Христа, скърбете с Христа, радвайте се с Христа. Всичко за вас да е Христос. Душата ви да търси да вика своя жених. Теб, жениша мой, обичам. Бележка. Общ тропар на мъченица. Агница твоя, Исусе. Христос е женихът, Той е бащата, Той е всичко. В живота ни няма нещо по-възвишено от това да обичаме Христа. Всичко, което желаем, се намира в Христа. Христос е всичко, цялата радост, цялото щастие, целият райски живот. Когато имаме Христа в себе си, имаме всички най-велики неща. Душата, която е възлюбила Христа, е винаги весела и щастлива, колкото и трудове и жертви да изтрува това. Никой не може да отрече, че Христос е пълнотата. Тези, които отричат тази истина, са душевно болни, овладени са от зъл дух, отричат това, което им липсва. Така дяволът намира душата им празна и влиза в тях. И както детето, когато се лиши от баща си и майка си, бива наранено много дълбоко, така също, а и много повече човек бива наранен, ако се лиши от Христа и Света Богородица. В песен на песните невестата казва за жениха Христа. Заспала съм, но сърцето ми е будно. Ето гласът на моя възлюбен, който чука. Невестата е будна и мечтае за него. Дори и да спи, душата й е обърната към него. По този начин изразява любовта си и пълната си отдаденост. Той е постоянно в ума и в сърцето й, дори в съня й. Благоговее пред него. Разбирате ли, благоговението, любовта, нека бъде от цяла душа и от цяло сърце. Какво ще рече това? Единствената ви мисъл да бъде Бог, не както другите мисли. Тази ваша мисъл да е различна. Това е един вид благоговеене пред Христа. Тази е мисълта, която влече към себе си и носи удоволствие. Това не е нещо, което става по принуда. Чувствате приятност и духовна наслада. Не е както урока, който ученикът чете, за да отиде на училище. Той е като любовта между двама души, но по-възвишено духовно. Както непразна жена, кога ражда, се мъчи и вика от болките си, тъй бяхме ние пред Тебе, Господи, бяхме непразни, мъчехме се и раждахме. Се казва в книгата на пророк Исаия. Тъй нашата душа вика към Бога заради скръпта, която чувства, когато го търси, и полага труд, полага усилие. Какво означават усилието и на раждащата и плачът? Не е ли това болката и скръпта, която чувстваме преди да дойде в нас Христос? Тази скръп е най-голямата. Познавят я тези, които са изпитали. Това е непоносимо мъчение. Който иска да бъде християнин, трябва първо да стане поет. Душата на християнина трябва да е фина, нежна, чувствителна, да лети, постоянно да лети, да живее с божествените желания. Да лети сред безкрая, сред звездите, сред Божиите величия в мълчанието. Който иска да бъде християнин, първо трябва да стане поет. Това е, трябва да те боли. Да обичаш и да те боли. Да те боли за този, когото обичаш. Любовта полага усилия за любимия. По цяла нощ тича бди, окървавява краката си, за да се срещне с любимия. Жертва се, пред нищо не се спира, нито пред заплахи, нито пред трудности, заради своята любов. Любовта към Христа е нещо различно, безкрайно, по-възвишено.
И когато казваме любов, нямаме предвид добродетелите, които ще придобием, а сърцето любещо Христа и хората. Нека обръщаме всяко нещо в тази посока. Когато виждаме една майка да държи в прегръдките си своето дете, целува го и душата й трепти. Когато виждаме как сияе лицето й за това, че държи своето ангелче, когато Божият човек вижда всичко това, прави му впечатление и жадно казва: «Де да имах и аз такъв трепет към моя Бог, към моя Христос, към моята света Богородица, към нашите светии?» Ето така трябва да обикнем Христа Бога. Желаеш това, искаш го и го придобиваш с помощта на Божията благодат. Ние обаче имаме ли такава пламеност към Христа? Бързаме ли, когато сме преуморени, да отдъхнем в молитвата към любимия или вършим това като ангария и си казваме: «Ох, сега трябва да се моля, да извърша правилото си». Какво ни липсва, че да се чувстваме по този начин? Липсва ни божественият купнеж. Но една такава молитва няма стойност, по-скоро тя причинява вреда. Ако душата се развали и стане недостойна за Христовата любов, Христос прекъсва връзката си с нея. Защото Христос не желае дебели души до себе си, тази душа трябва отново да се осъзнае, за да стане достойна за Христа, да се кае до 70 пъти по 7. Истинското покаяние ще доведе до освещаването. Не да си казваш: «Отидоха ми на празно годините, не съм достоен» и така нататък. А може да си кажеш: «Спомням си празните дни, когато не живеех близо до Бога. И в моя живот има празни дни. Бях 12 годишен, когато заминах за Света гора». Тези 12 години не са ли били празни? Разбира се, може да съм бил малко дете, но така или иначе живях 12 години далеч от Бога, толкова много години. Чуйте какво казва Игнатий Брънчанинов в своята книга «Сине мой, дай ми сърцето си». Бележка. Така е озаглавен гръцкият превод на част от творенията на св. Игнатий. Всяка телесна или духовна работа, която се върши без болка или труд, никога не принася плод на трудещия се, защото Царството Небесно бива насилвано и насилници го грабят, а насилие е всеки болезнен за тялото подвиг. Когато обичаш Христа, полагаш труд, но труд благословен. Страдаш, но с радост. Правиш поклони, молиш се, защото това е любов, божествена любов. И болка, и любов, и купнеш, и веселие, и радост, и обич. Поклоните, бденията и постите са усилие, което полагаме за възлюбения. Усилие, за да живееш в Христа. Това усилие обаче не се извършва по принуда, не предизвиква в теб негодование. Всичко, което извършваш като ангария, причинява голяма вреда и на теб самия, и на работата ти. Стягането и напъването предизвикват обратно действие. Усилието за Христа, истинският купнеж, е поради любов към Христа, той е жертва, той е разтопяване. Това е чувствал и Давид. Купне душата ми и чезне за Господните двори. Душата ми трепетно купне и чезне от любов към Бога. Казаното от Давид прилича на стиха на Веритис, който ми харесва. Купнях да заживея в дружба с Христа, докле да дойде сетен миг и да умра. Необходимо е внимание и старание, за да осъзнава човек това, което чете, и да го възприема. Това е усилието, което трябва да положи човек, а след това без негово усилие ще дойдат умилението, топлотата, сълзите. Те идват в последствие и са Божий дар. Нима любовта изисква усилие. Когато вникваш в тропарите, каноните и писанието, биваш привлечен с радост, встъпваш в истината радостен. Ти изпълни сърцето ми с веселие, както казва цар Давид. Така непринудено достигаш до умилението безкръвно. Разбирате ли? Аз горкият искам да слушам словата на отците. Бележка. Когато говори това, старецът е вече ослепял и не е можел сам да чете, а само да слуша. На подвижниците словата на Стария и Новия Завет, с тях искам да се ослаждам. Те развиват божествената любов. Желая ги и се опитвам, но не мога. Разболях се и духът е бодър, но плътта немощна. Не мога да правя поклони. Нищо, имам ревностно желание да съм на Света гора и да правя поклони, да се моля, да служа Света литургия и да съм заедно с още един подвижник. По-добре е да са двама. Сам Христос е казал: «Дето са двама или трима, събрани в Мое име, там съм аз посред тях».
смирение и безкористност в служението Богу. Христос стои пред портите на душата ни и чука, за да му отворим, но не влиза вътре. Не желая да насилва свободата ни, която сам ни е дал. В Откровението се казва: «Ето стоя пред вратата и хлопам, ако някой чуе гласа ми и отвори вратата, ще вляза при него и ще вечерям с него и той с мене». Христос е благородник, стои отвън пред вратата на душата ни и тихо чука, ако му отворим, ще влезе в нас и ще ни даде всичко, ще ни даде себе си, тайно, безшумно. Няма да можем да познаем Христа, ако Той не ни познае. Тия неща не мога да ги обясня точно, това са тайни. Чуйте апостол Павел. А сега, като познахте Бога, или по-добре, като бидохте познати от Бога, дори не можем да го обикнем, ако Той сам не ни обикне. Христос няма да ни обикне, когато ние не сме достойни да ни обикне. За да ни обикне, трябва да открие в нас нещо по-особено. Искаш, желаеш, опитваш се, молиш, но нищо не се получава. Приготвяш се да придобиеш онова, което Христос иска, за да влезе в теб Божията благодат, но тя не може да влезе, ако го няма онова, което човек трябва да притежава. Кое е това ли? Това е смирението. Ако нямаме смирение, не можем да обикнем Христа. Смирение и безкористност в служението Богу. Нека лявата ти ръка не знае какво прави дясната. Нека никой не ви вижда, никой да не разбира за изявите на вашето благоговение към Бога. Извършвайте всичко това потайно с кришум като аскетите. Спомняте ли си какво ви разказвах за славейчето? Чуролика в дън гора, сред тишината. Да речеш, че някой го слуша или го хвали. Никой. Толкова хубаво чуроликане сред пустоща. Виждали ли сте как се издува шийката му? Така и с онзи, който възлюбва Христа. Ако обича, гърлото му се издува и изнемогва езикът му. Завира се в някоя пещера, в някой дол и тайно живее в Бога с неизказани въздишки. Живее в Бога, в когото всичко живее и се движи. Бележка. Първи антифон от Възкресната утрения на трети глас. Защото ние чрез Него живеем и се движим и съществуваме. Ей, когато достигнеш до едно такова смирение и принудиш Божията благодат да се всели в теб, тогава печелиш всичко. Когато имаш смирението, когато станеш Божий пленник, пленник в добрия смисъл, т.е. съсъд на Божията благодат, тогава можеш заедно с апостол Павел да кажеш: «Вече не аз живея, но Христос живее в мене». Това е много лесно да бъде осъществено, т.е. да вършим това, което Бог желае. Не просто лесно, а съвсем лесно. Стига само да разтворим себе си. Когато направим това разтваряне, за да придобием Божественото, ставаме достойни за Бога, тъй че Христос да се всели дълбоко в нас. А когато в нас се всели Христос, дарява ни свободата. Как да намериш думи за тези тайни? Цялата тайна е в обичта, в любовта към Христа, в отдаването на духовния свят. Нито самота чувства човек, нито нищо. Живее в друг свят. Там, където душата се радва, там, където се весели, където никога няма насита. Свещеното писание и светоотеческите писания развиват божествената любов. Всичко излиза от свещеното писание. Постоянно трябва да го четете, за да научите тайните на духовната борба. В 9 глава на любимата ми книга «Премъдрост Соломонова» се казва: «Боже на отците и Господи на милостта, който си направил всичко със Словото си и който си устроил с премъдростта си човека, за да владее над създадените от Тебе твари и да управлява света свето и справедливо и с душевна правота да върши съд, дарувай ми приседналата до Твоя престол премъдрост и не дей ме отхвърли сред децата си, защото аз съм Твой раб и син на Твоята рабиня, човек немощен и кратковременен по живот и слаб да разбера съд и закони». Тук виждаме мъдрия Соломон с такова смирение да проси от Бога неговата премъдрост. И Бог му я дал в изобилие. Всички тези мъдрости, които пише, не са негови. От същия дух са вдъхновени и словата на каноните, които са писали химнотворците. Затова и аз много ги обичам. Това четете и от това се услаждайте. Така ще придобиете божествената любов. Чуйте нещо от троичния канон. Три богоначални ипостаси възпяваме с една неизменна природа, един благ и човеколюбив Бог,
даруващ очищение на прегрешенията ни. Бележка. Троичен канон, 6 глас, първи тропар от първа песен. Кажи ми как ги помня. Имам тази лудост, опьянение, божествено опьянение. Не мога да им се наситя, а в последованието на светото причастие се казва. Та като напусна този живот с надежда за вечния живот, да достигна вечно съществуващия покой, където не престава гласът на уния, които празнуват, и е безкрайна насладата на уния, които гледат неизказаната красота на Твоето лице. Защото Ти си истинското желание и неизразимо веселие за всички, които Те обичат, Христе Боже наш, и Тебе възпяват всички твари вовеки. Бележка. Първа благодарствена молитва след свето причастие. Това е един празник и центърът на цялата радост е Христовата личност. Не можем да разберем в цялата му дълбочина какво точно е това, понеже Бог е безпределен. Той е тайна, мълчание. Бог е много таинствен, но е навсякъде. Бога живеем, Бога дишаме, но не можем да почувстваме величието му. Неговия промисъл. Той често крие действията на своя божествен промисъл. Когато обаче придобием светото смирение, тогава всичко виждаме и всичко преживяваме. Живеем Бога и чувстваме Неговите тайни. Тогава вече започваме да го обичаме и това е нещо, което сам Той иска. Това е първото, което Той иска за собственото ни щастие, както казва. Възлюби Господа, Бога Твоего, с всичкото си сърце и с всичката си душа и с всичкия си разум. Тази е първа и най-голяма заповед. Такава любов са имали светиите. Такава любов е имал и светията, чието име носи, свети Порфирий, епископ на Газа. В първия тропар от шестата песен на неговия канон се казва: «Постигнал си истинското желание с въздържание, смирявайки страстите, и към Бога си възхождал с радост и изобразява желаното съвършенство Порфирие, бидейки точно правило на иерархите и пастирите». Бележка. Според гръцкия Миней. «Постигнал си истинското желание и към Бога си възхождал с радост». От желаното към по-възвишеното обикнал си това най-крайно желание. Крайното желание е Бог, Отец, Син и Свети Дух. Трите лица са едно помежду си и едно с църквата. Христе мой, Ти си моята любов. Не мисля за смъртта, нека бъде както Господ иска. Аз за Христа искам да мисля. Разтворете и Вие ръцете си и се хвърлете в Христовата прегръдка. Тогава Той живее във вас и все си мислите, че не го обичате много и искате още повече да се доближавате до Него и да сте едно с Него. Не обръщайте внимание на страстите, не се занимавайте с дявола. Обърнете се към Христа. За да стане това е необходимо да дойде благодатта. Божествената благодат, която всяка слабост изцелява и всяка немощ изпълва. Бележка. От молитвата при ръкоположение.